Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. При жестока катастрофа на магистрала Тракия загина 22-годишен младеж, пътувал с баща си в лек автомобил. Момчето е шофирало и се е ударило в тир. Откриха 7-годишното момченце с аутизъм, което се издирваше през целия следобед в Банкя. Детето е живо и здраво. Доналд Тръмп беше признат за виновен по историческото дело за подправени документи. След присъдата настъпи политическа буря в Съединените щати. Идеи за България и дебатът за Европа. В още от деня интервюта с кандидати за депутати в Националния и Европейски парламент. По света и у нас в 18 започва Добър вечер. Жестока катастрофа при 50-я километър на магистрала Тракия в посока София стана този следобед. 22-годишен младеж загина на място в лек автомобил, след като се удари отзад в тир. С него в колата е пътувал баща му, но момчето е шофирало. Трафикът на магистралата в района на катастрофата е силно затруднен. Сега да видим докъде успя да се придвижи Иво Никодимов. Иво, здравей! Каква е последната информация за катастрофата, а и за движението около теб? Здравейте, катастрофата се е случила около 15 часа, т.е. минути преди 15 часа, тук на магистрала Тракия, както и ти каза, на 50-ти километр. Това е малко след тунела Траянови врата и преди Ихтиман, като се пътува посока София. Лек автомобил, в който са пътували загиналият 22-годишен младеж. Той е управлявал лекия автомобил и неговия баща. Лекия автомобил се забива в задната част на тир. Вероятно с доста висока скорост, поне така се предполага към момента, тъй като лекия автомобил е много силно деформиран, но разследващите те първо ще установяват причините за катастрофата и дали тежкотоварният автомобил по някакъв начин не засякал лекия автомобил и това да е една от причините, освен вероятно и високата скорост. Експертиза всъщност се доказва и каква е била скоростта на движение на лекия автомобил. Затруднено е движението посока София. Пътна полиция спира потока от автомобили малко преди тунел Траянови врата и пропуска автомобилите на порции, тъй като в участъка, където е станала катастрофата, движението се осъществява само през изпреварващата лента. Идващите от Пловдив към столицата трябва да знаят, че така колоната от чакащи автомобили стига почти до 69-я километър на магистралата. В момента е един от периодите, в които се пропускат автомобили, които когато се съберат до мястото, на което аз се намирам, полицията отново спира. Това е ситуацията в момента. За съжаление, при тази катастрофа живота си загуби млад 22-годишен мъж. Благодаря ти за информацията. Намериха жив и здрав 7-годишния Никола, който се издирваше от обяд в Банкя. Момченцето е аутист и не говори. Вече е предадено на родителите си. Тихомир Игнатов, включваме с последна информация. Тихомире, как се разви този случай? Здравейте, 7-годишния Никола, който е с аутизъм, беше намерен след близо 5 часа спасителна акция, в която участваха екипи на полицията и столична община. Детето е било намерено в района на квартал Михайлово. Никола е успял да стигне до ферма за коне, където е бил забелязан от собственика, който се обадил на полицията. Никола е бил намерен в добро състояние. Той вече е предаден на неговото семейство. Преди минути тук имаше и медицински екип, който извърши рутинен медицински преглед. По-рано днес стана ясно, че Никола е успял
да прескочи оградата на дома си около 8.30 тази сутрин. След това е изхвърлил проследяващата гривна, която обичайно носи. Гривната беше намерена на метри от мястото, където се намираме в квартал Градоман. Днес стана ясно, че Никола се е губил и друг път, но е бил намиран бързо. Още за спасителната акция, нека да видим сега. Много голямо разстояние, намерен е около Дивотинския манастир, така че доста голямо разстоянието. Беше в кални дрехи, но в добро състояние. Детето не говори, но с жестове и мимики показа, че е в добро здраве. Къде го е намерил? В Михайлово. Михайлово е язовир или? Не, в квартала. Какво състояние? Добре е детето. Нищо му няма. Как е реагирал, когато е видял баща ви? Е, нищо. Застанало е, хванало го и така. И го е предал на полицията. В акцията се включиха и десетки доброволци. Някои дойдоха с личното си оборудване. Също така бяха използвани и следови кучета, термокамери и дронове. Благодаря и на теб за включването. Освободих от арест учителката, която беше задържана след разпространение клип с малтретиране на деца в детска градина във Велинград. Обвинение на този етап не е повдигнато, съобщи районния прокурор на Пазарджик Радослав Бакърджиев. Тя няма да се върне на работа в детската градина. След 24 часа в ареста, учителката вече си е у дома. Обвинение ще бъде повдигнато в един по-късен момент, когато извършим експертизите, които предстои да бъдат назначени на иззетите записващи устройства. Експертизите ще бъдат направени в Националния институт по криминалистика в София и не се знае колко време ще отнеме това. Вече е ясно, че скандалните записи не са от камерите за видеонаблюдение в групата на детската градина. Самия ъгъл на запис е по-различен. Оттам нататък кой и по какъв начин и с какво ги е направил, тепърва разследването ще установи. Разпитани са служителите на детската градина. На този етап няма данни за вътрешен конфликт. Продължава работата по изясняване на автора на скандалните видеа, които доведоха до уволнение и задържането на учителката. Децата, които на записа се вижда, че са малтретирани, са в шок, разказват близките им. Посред нощ става и пищи. Баба, аз ще слушам, че не ли ще ми затвори вътре в тоалетната. И Фани не иска да посещава градина, защото постоянно има тормоз, не й дава да пие вода, навикват я, ударена с кока-кола. С децата започва да работи психолог, съобщиха от община Велинград. С разпит на свидетели започна днес в районния съд в Пловдив делото Дебора. Подсъдим в процеса е бившият и приятел, охранителят Георги Георгиев, обвинен в нанасене на 18 рани с макетно ножче, насилствено подстригване на косата й и нееднократни заплахи с убийство. Защитата на Георги постави под съмнение показанията на Дебора, дадени в досъдебното производство, и ги квалифицира като доста противоречиви. Дебора от своя страна обясни, че когато човек е в шок, е нормално да не си спомня с точност всичко. Включваме Димитър Димитров с още подробности по делото. Митко, добър вечер. Здравейте от съдебната палата в Пловдив. Дебора Михайлова, която беше прибита, остригана и нарязана 18 пъти с макетно ножче, днес застана пред съда, за да даде показания. Тя е конституирана като частен обвинител и след това остана в съдебната зала през целия ден, за да слуша показанията и на другите свидетели. В залата беше докаран с белезници и подсъдимия Георги Георгиев. 26-годишният мъж има повдигнати три обвинения за побой, за обезобразяване и заплаха за убийство. Защитата му направи пореден опит делото да се отложи с мотива, че адвокатите не са имали време да се запознаят с материалите. Съда обаче даде време до обяд да го направят. Делото се гледа при закрити врата, но от прокуратурата заявиха, че има събрани достатъчно доказателства, за да се поиска максимална присъда от 10 години лишаване от свобода за извършителя. А от защитата на Георгиев наистина откриха противоречия в показанията на Дебора. Ето и подробностите. Дебора, придружена от семейството си, заяви, че е готова да се изправи срещу насилника си. Честно казано, мисля, че съм психически готова да се изправя, така че не смятам, че ще бъде голяма трудност за мен там вътре. Ще кажа абсолютно всичко, какво се е случило, и оттам нататък съда ще реши какво следва тук нататък.
Преди началото на процеса, защитата на подсъдимия коментира, че има противоречия в показанията и дадени по време на досъдебното производство и че няма никакви доказателства за участието на Георги в това престъпление. Изчетахме много подробно показанията на самата Дебора. Те са доста противоречиви и ще бъде интересно при разпитите, нали, защо така има една градация в тези нейни показания. Много спомени са изплували в последствие. Дебора отговори, че е нормално спомените и да не са ясни след преживяното. Бях в шок и аз не знаех къде се намирам, след като се възстанових и не бях под въздействието на лекарства, съм си дала показанията, които трябва. Днес процесът навлезе в същинската си фаза. При закрити врата по време на разпита Дебора разказа подробности за случилото се във фаталната вечер. В следващите дни показания ще дадат и други свидетели, а после и вещите лица изготвили експертизите по делото. Сега е най-важната част, които събират и изясняват доказателствата, които са събрани в следствието. Срещу 26-годишния Георги Георгиев има повдигнати три обвинения – за побой, обезобразяване на момичето и заплаха за убийство. От прокуратурата искат максимална присъда. Към настоящия момент считаме, че сме събрали достатъчно доказателства, които са ни дали основания да предадем обвиняемото лице на съд. С оглед отекчаващите отговорността обстоятелства в конкретния случай, разбира се, ще настояваме за възможно най-тежкото наказание. Лишаване от свобода за срок до 10 години. А Дебора иска справедливост и казва, че не се страхува да продължи напред в живота си. Но няма да забрави нито раните, нито белезите, които вече е превърнала в авторска песен. Силите, откъде ги черпиш? От музиката. Тя ми дава доста сили и енергия. Делото продължава на 3 юни. За първи път в историята американски президент е осъден за престъпление. Доналд Тръмп беше признат за виновен за фалшифициране на документи, за да прикрие плащане за порноактрисата Сторми Даниелс и така да купи мълчанието и за техни интимни отношения. Сумата 130 000 долара е платена по време на предишната кампания на Тръмп за Белия дом през 2016 година. Още за присъдата, дали тя ще се отрази на предстоящите президентски избори и какво следва за Тръмп, отговорите следват. Така излезе Доналд Тръмп от съдебната зала, след като чу виновен от 12-те съдебни заседатели по всички 34 обвинения. Това беше позор. Това беше скълъпен процес, воден от корумпиран съдия. Аз съм невинен човек и се боря за нашата конституция. Съдебните заседатели стигнаха до решение след два дни обсъждане, а по думите на очевидци Тръмп е изслушал с камено лице заключението на съда. Присъдата сложи край на 5-седмичен процес, по време на който бяха изслушани над 20 свидетели, сред които порно актрисата Сторми Даниелс и бивши адвокат на Тръмп Майкъл Коен. Фалшифицирането на документи в Нью-Йорк се смята за административно нарушение, но от офиса на главния прокурор на Манхатън Алвин Брак го тълкуват като престъпление, защото Доналд Тръмп незаконно е укрил плащането по време на кандидат президентската си кампания. Аз си свърших работата. Нашата работа е да следваме фактите и закона без страх или благоволение, и точно това направихме тук. Единственият глас, който има значение, е гласът на журито. На 11 юли тогава трябва да бъде обявена присъдата на милиардера, максималните 4 или по-малко години затвор или пробация и глоба. А това ще се случи дни преди Националната конвенция на републиканците, на която Доналд Тръмп официално трябва да получи номинацията за кандидат за Белия дом. Експерти предупреждават, че обявяването на присъдата може да бъде забавено заради обжалването й. Никой не е над закона, така от щаба на президента Джо Байден коментираха присъдата. Очаквано републиканците заклеймиха. А сред американците чувствата са смесени. Много съм щастлива, защото виждам, че никой не е над закона. Мисля, че този човек стои в основата на разрушаването на нашата демокрация и съм доволна от присъдата. Първата ми реакция беше тъга за Америка, за Тръмп, но в крайна сметка това само ще увеличи подкрепата за него, както всеки път, когато обвинявам в нещо. Социологическите данни показват, че надпреварата между Байден и Тръмп ще бъде оспорвана. След присъдата обаче е възможен отлив в подкрепата за милиардера, коментират анализатори. Истинската присъда ще бъде произнесена от хората на 5 ноември. Очаквано присъдата виновен за Доналд Тръмп предизвика бурни реакции. Според Кремъл, Съединените щати използват всички средства, законни и незаконни, за отстраняване на политическите противници. Думи на подкрепа за Тръмп от премиера на Унгария Виктор Орбан,
Винаги съм знаел, че Доналд Тръмп е човек на честа. Нека хората произнесат присъдата си на 5 ноември. Продължавайте да се борите, господин президент, написа Орбан в платформата X. Солидарност и пълна подкрепа за Доналд Тръмп гласи поста на италианския вице-премьер Матео Салвини. Обрат в политиката на западните съюзници начело с Съединените щати спрямо войната между Русия и Украина. Вашингтон разреши Украина да използва американски оръжия срещу цели в Русия, но само ако са близо до Харковска област. Решението последваха редица държави. Великобритания, Франция, Германия, Чехия, Нидерландия, Балтийските републики и скандинавските държави не виждат причини за ограничения. И все пак не всички са на тази позиция. Забрана за удари в Русия с техни арсенали поддържат Белгия и Италия. Самоотбраната не е ескалация на конфликта, реагира генералният секретар на НАТО Йенс Столтенберг от Прага, където заседаваха външните министри от пакта. Украинският лидер Володимир Зеленски заяви, че използването на западни въоръжения за удари на руска територия е въпрос само на време. Украина може да използва оръжие от Съединените щати за ответен огън срещу руски сили в близост до Харков, съобщават американски представители. Американската политика срещу използването на атака в самата Русия обаче не се е променила. Американски източник отбелязва пред BBC, че Вашингтон никога не е забранявал на украинските сили да свалят руски самолети над Русия, които са тръгнали в атака. Военната помощ за Украина от страните от НАТО трябва да е в размер на 40 милиарда евро годишно и да продължи толкова дълго, колкото е необходимо, заяви генералният секретар на пакта. След среща на външните министри от Алианса в Прага, Йенс Столтенберг посочи, че финансовата тежест трябва да бъде разпределена справедливо между отделните съюзници в зависимост от брутния вътрешен продукт. Украина има право на самоотбрана, залегнало в хартата на ООН, посочи Столтенберг. Руският президент Путин заплашва съюзниците от НАТО от началото на войната. Прави го отново и отново. В деня преди инвазията той произнесе реч, в която заплаши всеки съюзник от НАТО, който подкрепи Украина. Това не ни спря, защото в противен случай не бихме могли да окажем никаква подкрепа. Алиансът сега е по-силен, по-голям и с повече ресурси, но трябва да се подготви за предизвикателствата през вторите си 75 години, отбеляза в Прага американският държавен секретар Антони Блинкен. Първите дипломати на съюзниците обсъдиха подготовката на юбилейната среща на върха през юли във Вашингтон и как военната помощ за Украина да бъде поставена на по-солидна дълготрайна основа. Посланието на шведското правителство е ясно. Докато предоставеното оръжие се използва в рамките на международното хуманитарно право, украинците са свободни да го използват за самозащита. Пактът трябва да остане отворен за Украина, изтъкнаха чешките домакини. Трябва да изпратим силно послание на Путин, че империалистическата му сметка няма да излезе. В Прага Италия запази становището си за своите оръжени доставки за Украина. Ясно е, че няма да изпратим италиански войници да се сражават в Украина, както и нашите оръжия няма да може да се използват извън украинска територия. Това е забранено от италианската конституция. Ние не сме във война с Русия. Участваме само в отбрана и ще го правим с голяма решителност. От Стокхолм украинският лидер Володимир Зеленски приветства като крачка напред частичната отмяна на ограниченията за удари с американско оръжие на руска територия. Започнахме да говорим по този въпрос и мисля, че използването на западно въоръжение на територията на Русия е въпрос на време. Кремъл заяви, че Украина вече се опитва да атакува руска територия с американско въоръжение и определи това като ясно доказателство за степента на намеса на Вашингтон в конфликта. Премиерът на Словакия Роберт Фицо беше изписан от болницата и вече е в дома си в Братислава. Фицо беше в болница в град Банска Бистрица след покушението срещу него. Там претърпя две операции. След контролни прегледи лекарите решават да го пуснат за рехабилитация. Роберт Фицо беше прострелян 4 пъти от упор, докато се ръкуваше със свои поддръжници в централния словашки град Хандлова на 15 май. Нападателят, 71-годишният Юрай Цинтула, беше задържан на място и му беше повдигнато обвинение в опит за умишлено убийство. Шведското разузнаване предупреди, че Иран вербува членове от шведски престъпни организации за извършване на атаки срещу Израел и други държави. Сред вербуваните има и деца.
Предупреждението идва 2 седмици след стрелба пред израелското посолство в Стокхолм. Предполага се, че атаката е извършена от ирански проксита. Преди 3 месеца шведската полиция откри невзривена граната на територията на израелската дипломатическа мисия. Директорът на шведското разузнаване заяви, че войната в Газа от регионален конфликт се разраства в световен мащаб. Продължаваме с по-интересното от света на спорта. Днес с Деси Францова. Деси, здравей! Здравей, Нора! Илиян Илиев ще продължи да води едновременно националния отбор на България и Черно море. Това заяви самият специалист по време на лагера на Тимани, преди контролните срещи с Словения и Румъния. Подробностите от началото на подготовката на лъвовете обобщава Стефан Георгиев. По думите на Илиев е въпрос на време двете страни да се разберат и така той ще води и националния отбор, и Черно море, и през следващия сезон, точно както го правеше и до момента. Селекционерът на триколорите изрази разочарованието си, че не може да разчита на всички футболисти, които първоначално е повикал за приятелските срещи в началото на юни, като добави, че Валентин Антов няма да може да играе срещу Румъния във вторник, защото на бранителя му предстои решаващ бараж за влизане в серия А. Ами казахме, че всички неща са уточнени и предполагам, че отиваме да, нали, да се подпише отново споразумение с националния отбор, че, нали, може да се водят и два отбора и да се продължи. Сметнахме двете страни, че може би е добър вариант, тъй като сме постоянно в българския футбол, знаем почти всички отбори в тези всички мачове, които предстоят, двата, но се, как се казва, се гради нещо, което, нали, искаме да поставим по-друго лице от предните квалификации, говоря за Лига на нациите. Така че сме разочаровани от нали, хора, на които разчитаме, няма да може да дойдат. Но казахме, всеки преценява за себе си, а и ние за бъдеще преценяваме на кого да разчитаме. България ще изиграе 2 приятелски срещи във вторник срещу Румъния в Букурещ и следващата събота срещу Словения в Любляна. И двата мача попадат на живо в програмите на БНТ. Триумф на рилски спортист в Националната баскетболна лига беше съпроводен с емоционално награждаване на новите шампиони на България. Тимът от Самоков спечели финалната серия с 4-1 победи срещу Балкан Ботевград. Тия момчета, аз ги взех в труден момент, те застанаха зад мене, повярваха ми, дадоха всичко за себе си, от себе си и се получи. Изключително щастлив съм, че рилски пренаписа своята история. За мен това е нещо уникално. Мога да кажа, невероятно е, доста чакана, доста работихме за нея. Началото на сезона беше много трудно, но Любо Киров дойде, ние повярвахме в него, той повярва в нас, вие видяхте и това се случи. Това е спорта. Понякога се справяш, понякога не. Ние успяхме през предния двубой, сега не е толкова добре. Но това не, продължаваме напред, приемаме ситуацията и продължаваме напред. Първо да поздравим рилски спортист. Бяха по-добри. Едно е да ми се иска, едно е действителността. Сковаха се, нашите момчета са по-млади. Видяхте Янев какво направи, той играе без да такова един матч. На сезон изигра го днеска, честито. Завършваме с отлична новина. Радослав Росенов завоюва 5-та квота за България в бокса. Националът ни постигна безапелационна победа в категория до 63 кг и половина на Олимпийския квалификационен турнир в Бангкок. Подробности за успеха в централната ни емисия малко преди 21 часа. За финал да ви кажа, че над 200 деца от различни градове на страната ще участват в цирков спектакъл по повод Деня на детето. Представлението ще се излъчи на 1 юни от 19 часа по БНТ. Зрителите ще могат да се насладят на приказно шоу с циркови номера, много животни и изпълнения от различни сфери на изкуството. В предаването участват групи като Бон Бон, балета Веда Джуниор, Джуниор Бенд и много други. Режисьор е Станислав Терзиев, водещи са Драго Драганов и 9-годишната Валентина. Аз съм водеща и аз съм хитрата в този спектакъл. Това е историята на един пазач. Пазачът на цирка, който много обича сладолед. И една огромна пъстра компания от деца, които решават сами да си направят представление, защото денят на детето е всеки ден, когато децата се усмихват, всеки ден, когато ни радват със своите таланти, със своя ум, със своята изобретателност. Денят на детето. Очаквайте на 1 юни. Знаете, следва предаването още от деня. Приятна вечер!
Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.